Намирай време за разходки. Walkmax създаде нов модел, който ти дава не само нужния комфорт по време на ходене, а ти помага да заздравиш тялото си и да върнеш самочувствието си. Това са новите обувки Walkmax Fit. Новото в подметката на Walkmax Fit е това, че тя е изработена от 6 отделни пласта. За съвършен комфорт. Еластичен слой, за да стъпваш леко и без усилие. Заоблена подметка, която стимулира естествената за тялото походка. Омекотена възгладничка в областта на петата, която поема натиска при стъпване и намалява напрежението. Блесва форма с Walkmax Fit. Тонизирай мускулите си, почувствай се здрав и енергичен. Подметката е с дебелина 4 см. Осигурява перфектна опора на стъпалата и поддържа глезена стабилен. Walkmax Fit са идеалните обувки за хора, които прекарват дълго време на крак. Walkmax Fit спомагат за намаляване на умората в краката и подобряват кръвообращението. Обувките Walkmax Fit са подходящи за всички сезони. Те са проветриви и не позволяват на краката ти да се запарват. Walkmax Fit не са обикновени обувки. Те могат да променят живота ти. Носи ги по време на разходка, докато спортуваш, пазаруваш или си на работа. С Walkmax Fit усещаш лекота при всяка стъпка. Вземи още сега обувки Walkmax Fit. Върни си радостта от движението. Walkmax Fit за него и за нея в два универсални цвята – сив и черен. Вземи ги само за 119,90. Ако си член на клуб 5 звезди, получаваш 20 лева отстъпка. Намери ги в магазините ни и на Walkmax BG. Обади се и поръчай още сега на 02 80 843 81. Посрещни пролетта с новата пролетна колекция на Walkmax. Ежедневни, елегантни, спортни и разбира се с заоблената подметка Walkmax. Избери свой любим пролетен модел. Не се бави, за да не те изненада топлото време. Посети магазините ни в цялата страна.